ще става с най-пери с рангото. Според мен това трябва да го видим. Това ще е интересно. Обаче пък се и бъфнали и слоа, който прави, иначе до 80% в late game и 10% увеличен слоу в ранна игра. На 100% ще се играе на Ball Strike. Empowered, нали, Ball Strike, даже демиджа е додригна до 340 бонус демидж, с 100 отгоре. И да видим само колко е кулдауна, дали са го променили. Обаче получавате повече демидж, но кулдауна му увеличен на 1,7. Значи времето, за което ще бъде стънат героя, се увеличава с 75 стотни. Времето, което ще го завържете на това. Значи тук има бъф на болата брутално. Почти до 2 секунди, това е много. Значи яко бъфнате. Нека да видим сега, да видим ултимата на Ренгар. Като цяло, ранната игра и средната игра ще имате по-голям шанс да се ползвате по-често кулдауните на ултимата, намалена с около 20 секунди в начало на игра, от 140 на 120 и с 10 секунди в мидгейм. В лейтгейма си остава кулдауна непроменен. Така, сега, как се казва? Ново подразделение нали, в под трил в дъха, нали, в смисъл много качество дава. Сега Ренгар получава само Movement Speed, когато се движи срещу противникови шампиони. Когато сте ултимат, трябва да се движите с ултимата срещу противникови шампиони, за да получи Bone Speed. Това е нърф. Това е нърф за мобилността на ултимата. Преди беше постоянно получаваше Movement Speed. В момента и допълнително това, те са махнали мобилността, която дава ултимата като сте в невидимост. Обаче като се счупи стелта, ако се счупи стелта, не сте можели да скочите, Ренгар ще получи и бонус Speed Burst 25-35-45% за 5 секунди. Това дават интересна възможност, ако не сте можели да го използвате от темата, примерно, или вие да го щупите, да получите някакъв бърз и да скочите през някой храст. Примерно това е възможност да избягате. Или примерно ако вългоня да го използвате разумно този бърз от Movement Speed, това е много, до 45% Movement Speed бонус, това е много. Така. Ново подразделение на магията, когато Ренгара се щупи с телата, получава още едно ферост. Получава едно ферости на секунда за 5 секунди. Значи, не знам дали са премахнали, докато мисля, че вече Ренгара не си получава ферости, докато е в невидимост, ами след като скочи от невидимост. Това е много интересно. Значи трябва да сте билнали първо феростито, за да не са билна в невидимост и да лошотвате някой. Риот иска да се покажете и тогава да почнете да се биете и да си използвате. Докато си вървите до героя, да го биете с кюто и то да ви настаква още феростта и 5 секунди да се биете малко в комбат. Те искат да го направят нещо като, не баш асасин, ами като файтър го, вече не е асасин Ренгър, ами нещо прилича на файтър. Защото ти трябва да се биш 5 секунди, докато ти се стаква феростито. Де факто правиш кюто, кюто 1, 2, 3, 1, 2, 3, према, значи 3 ферости получаваш. Това е бърста за една секунда и нещо. Оттам нататък трябва да чакаш още 2 секунди да си получиш феростито от ултимата. Значи те му като цяло бърста му го баха. Той вече не е асасин, той е файтър за мене. Обаче променят бонето от Неклеса. Огралиците променят на Ренгара. Сега вече е тринкет. Различна версия на Warding Totem и Skyrim Corp и Sweeping Lens. Майко, махат. Сега вече неклеса на Ренгар е безплатен. Не струва 800 голд. Един трофей ти дава на убийство. Вече няма наказание за умиране. Не мога да ти махне един стак. Вече, значи това означава, че стаковете са вечни. Маха демидж от стаковете. Трофей, значи на 3 трофи бонус получавате 25 movement speed извън битка и в храста. Сега, ако сте извън битка или сте в специално, ако сте в храста, само в храста получавате 25 movement speed. На 6 трофи бонус махат стария,
който е 25 Movement Speed постоянен, и слага 125 Range на липа. Така. Махат 9 трофи бонуса, който е 150 рейндж на скока. И на 12 трофи бонус ще получават те 5 секунди, допълнително 5 секунди към ултимата. Значи ставате невидимост, ако нямат ward или там, нали, смисъл не си се направили към ленза, нали, към тринкета да те виждат, то обаче то става за 100 милиона секунди невидим. Чакай да видим колко секунди. Ултимата му е за колко секунди? То не пише за колко тук горе. Той беше с около 3 секунди и 5 още секунди. 8 секунди не видим. Вадате, той може да се разхожда по цялата карта, не видим. Те хубаво са го измислили. С един тринкет. То с неклеса ти става като тринкет. И това е много, много имбол, според мен. Правиш някакъв файтър, който е невидим постоянно. Няма проблем, батка. Особено за чупене кули. Смятай, пуска си 8 секунди от имата, отива си до базата за 8 секунди и почва ти чупи кулите. Няма проблем, бате. Няма проблеми. Трио Хънта, като пуснете от имата на 20, на 20 бонус, ще има 20 бонус стак, има нов стак. Така, ако направите 20 асиста или 20 кила с болният от неклеса, бонуса от Trio of the Hunt се получава с около 30% movement speed и tier 3 vision trinket. И може да видите невидими единици. Значи ако направите 20 асисти с рейнгера, ставате супер имбъв стелт детект шампион и виждате всички луконки по картата. Ужас. Да, Ранго, уоу. Бан Ранго нау. Ранго and everyone else. Бан Ранго. Сега от сега нататък вече първият бан ще е Ранго мир. Грагес. Дигнали се му магическия резист наляло на от 0 на 1,25 Мулман спида му налемено с 340 на 310. Така, махат пасива на... О, увеличават пасива? Ужас! Вау! Ужас! Дигат пасива регенерацията на Грагас от 2 на 4 на... Какво? Боже господи, след всяка магия, която Грагас касне, получава 4% максимален хелт. Моля? Обаче има кулдаун 8 секунди. Риот, плиз, какво? Получава 4 хелт максимално след всяка магия инстант, не след време. Моля? What? Това си е бъв за мене. Това не е овертайм, братче. Той директно. Пуска магия, ви се биете, он си пуска магията и се хелва. Баси пича. А, това мога да изненада някой много лошо, ако се сбие с него. Така, кюто. Сега, от тук нататък кюто на Грагаса вече ще слова, приятели. Няма проблем, вече Грагаса има слово. И се хелва инстант. Няма проблеми. Мана Коста обаче... Не, Мана Коста е бил прекалено много. И затова решихме да намалим награда с кюто, да може да ви фъра повече кюта. Да усетите. Обаче рейнджът е намален с 100. 100 не е кой знае колко. Ще се усеща. Обаче базовия демидж, защото сме дали мана, намалихме маната, отдадахме словната с магия, намаля демиджа с 40 в лейт гейм. 40... Демидж, смешна работа. 40 демидж. Братче, що му оставяте намалят ability power ratio-то с... Не, това е нърф. Това е голям нърф. 40 демидж. 40 демидж. 40 демидж. В ранна игра няма да се усеща много. Обаче ратиото е намалено с една трет. О, това си е нърф от всякъде, бац.
Това е много. Така, обаче се добавя демидж и слоу се увеличава до 50% за 2 секунди. Какво? Не, това е бъф, извинявам се. Той ни го прочетах отдолу. Значи, ако барела се дига демиджа му до 50%, ако стигне 2 секунди, ако седи повече на земята. Значи, ако го, като го фърлите този барел, и за фармене, идеята е, че като го оставят за фармене, не за харас, идеята е да фърлите този барел, значи комбото, значи според мен е кое е станало, че Риот са видяли как корееца е играл с Грагас. Значи какво беше направил той? Фърил беше барела, аз го гледах това някак го паднах на LCS. Фърил беше барела, барела беше сложен да кажем тук на картата, тук. Тук има противников шампион, ето тук така. Е, нали, тук барела седеше, тук има противников шампион, е така се движеше. И той го удря с ултимат от тази страна, е така пуска ултимата. Ултимата фърля героя насам към барела и го гръмна. Значи, и според мен е Риот са взели тази гениална идея точно от този барел на кореец. Ама заклявам се кълна със сега ми дойде в главата директно на стрима, докато обяснявам пача. Оттам са го взели. Това е Риот да го измислят. Те са го видяли на LCS и някой е казал, виж, момчета, скифтете ги, те с корейци какво направиха, бе? Сложи си барел на земята, фърли ултимата на другата страна и го върна директно върху барела и го уби. Това е гениално, ми, що да направи бонус демидж 50%, ако седи този барел до 2 секунди. Нали, примерно на LCS става малко. Обаче това много малко играчи ще могат да го направят с граса, както е направил на корейца. Това ще са само даймънти, топ даймънти и... Или някой дет много го е тренирал. Грави се. За бронзоди, съмнявам някой да може да го направи този номер. Или в смисъл, ако има късмет, ако го е тренирал, много може и да мога го направи. Това са го видяли от LCS. Този корейца дет го направи. Просто кълна враче, Риото там са го взели като идея. Това е враче. Тома скоро беше го даха по LCS. Ясна работата, откъде са го взели като идея. Така. Увеличават кулдауна на боди слама, значи това означава, че намаляват мобилността като цяло в ранна игра, в лейт гейм е същия. Увеличават го с 4 секунди в ранна игра. Направо отрязат мобилността на ето, намалят базовия демидж с около 40 в лейт гейм, намалят демиджа. Увеличават Ability Power ратиото обаче на Body Slam-а. Значи горе-долу го балансира да не е базовия демидж, да не е прекалено много. Те в смисъл те го бъфат, чакай малко. С 10 демидж дигат Body Slam-а, но намалят Q-то. В същото време махат атак демидж ратиото. Обаче са така, намаля се кулдауна на Body Slam-а с 3 секунди след като удари единиц или противник. Това е доста добро. Crowd Control. Оу, Body Slam-а вече стънва. Честито. Честито на печелившите. Грагаса вече стънва с ето. За една секунда и противника се дига във въздуха. Ясно може да почне да танцува. Гангам останал. Ако няма Грагаса каск, ще може да го удря с ето вече и да го дига във въздуха. Честито. Експлозив каска. Мана коста си остава. Кулдана си остава. Базовия демидж бива намалян в лейт гейм. И в мид гейм. И Ability Power рациото се намаля с около 1-5. Една пета, това ще е осезаемо. Няма да е 900 демидж или 1000 както беше сега. Ще бъде като... Чакай да видим колко ще е. От 1000 на 900. Или от 900 на 700. Нали? Ще се намали демиджа, това не е малко. Не е малко. Нали? От 1000 на 900 намалят. Така че може си правите разлика. Има сега. Къде са 1000, къде са 900, нали? Има малка промяна. Така.
Глациал сторма. Така. Нова възможност за глациар сторма. Сега прави... как ще бъде преведено тикове? Тикове това е... Когато канцелирате глациал сторма на нивите, това е нещо като кървене ще прави като часовник от време на време няколко тик. Няколко удара. След като канцелирате глациал сторма, това трябва да го види как точно работи, за да мога си го представя, но предполагам, че е като ако някой играл дявол, като на кървенето на Барбериан, като сложи ренда и те почват да кървят от време на време, демидж поемат през някакъв интервал от време. Но трябва да го видя, те не са го описали колко секунди ще тика и така нататък, за да мога да го преведа като хората. Пасив на Дреда. Пасива на Fiddlesticks се вече постоянно важи. Да видим грейса. Значи намали се маната от 50 на 40, като се движите мобилността. В смисъл маната намалят. Дига демиджа на ултимата на грейса в ранна игра с 60. Базик тук 30. Тук се дига бонус атак демидж ратиото е с 10, с една десета се дига. Това е добре. Добре съм направил. Хемдингър. Хемдингър е бил прекалено силен за рана игра, затова... значи възвърнали са... Върнали се обратно магиите до определен лева, в който хората ще могат да се справят. Обаче ще оставим неговия лейт гейм. Сега, Evolution Tour-ата. Базовия му демидж за ранна игра е намален до 34, но в същото време му дигат с... Ма не, то не знам, то не. Те го балансират за late game, като имаш ability power, вече да е горе-долу същия. Математически предполагам, че е същото, защото тук е 0,025 стотни, тук са 0,150 стотни, което... мисля, че този damage, който липсва в началната игра, се препокриват от ability power buff-а. Математически те са го сметнали. Beam damage-а по същия начин е намален с 10 15, 20, 10, 20 и пак 20. Но в същото време дигат с 500. 50 се води 50 и Ability Power. Горе-долу го балансират математически с Ability Power. Значи горе-долу са намалили... намалили са демиджа за ранна игра, в същото време балансират лейт гейма с... Значи като направите Ability Power параметрите, вече това се компенсира математически, както са го направили. Значи туриците, обикновените турите са това. По същия начин са намалили с по 20 демидж всичко. Тук обаче то с турите са го намалили и... са му намалили с около 30. 0,3 и то... То е стотни по-скоро, извинявам се. Че ми се спи вече, късничко си е. В същото време Bean Damage също е намален. От 225 на 180. Това си Apex беше ултимат. Apex беше с ултимат, защото като гледам цифрите, това си е ултимат. Да. На 180 с 45 се го намали. И тук е намален с още 60 демедж, тук е намален с 70 демедж. Ability Power ратиото е намален на ултимато, защото явно е правил прекалено много, така са преценили. Така. Сега има 20%, дигат повече чарджовете за бима
който се зарежда в зависимост от броя на турците, които са на земята. Казикса! Сега, ние се радваме да видим, че хората, които играят кази, се адаптират до промените за Еволва на камуфлажа. Обаче, увеличения duration на Void Assault-а, който е комбиниран с много кратък е много кратък между стел от прозорците, означава, че кази беше обърнат директно към фейс танкване, нали, фейс танкване магии и турет агро, а не като мобилност, бърза мобилност в и извън тим файтове. Тези промени ще дадат възможност на Кази да има много по-добър респонд, когато боболечката е навън да на лов. Така, Void Assault. Натискане, значи Bugfix, когато натискнете флаш, никога вече не разчупва ваше Void Assault. Значи cooldown между кастовете, значи бива прекалено танк, защото много време седи, в смисъл асалта, и те са решили да сложат cooldown преди, нали, между кастовете една секунда. Значи намалявал е демиджа на туритите, този редукшн са го махнали на казито, значи това като цяло сега воята са, значи кулдаун преди кастовете една секунда са добавили в идеята, това е нърф, за да не може хората постоянно са невидими по картата и да си обикалят, да си правят каквото искат. Малко да им намалят прозореца, в който им могат да реагират. Това е дълго очаквания нърф на лито. Нека да го видим какво е. Значи, нищо, че сме. Значи той беше мислен. Той беше замислен да бъде и нали, направи се дизайна да бъде много висок риск, раден шампион Лисин. Мога да направи рисковните, нали, смисъл аутплейове заради неговата висока мобилност и ранна игра и силния демидж, който има в ранна игра. Ние помислихме да направим някакви по-големи промени за Ли, за повече за неговия ранен риск, който той ще прави, който ще се усещат в ендгейма. Те са решили вече какви промени да направят по героя, но не искаме да му махаме неговия главен демидж. В смисъл, нали, то как се, значи кърв, това беше като неговия пик, не иска да му махат демиджа като цяло. Значи сейфгарда е увлечен, намалят мобилността флат с около 5 секунди на сейфгарда, значи ще можете по-малко да се движите с сейфгарда по лардове и така нататък. Обаче ще намалят кулдаун с 50%, ако Ли Син го ползва върху си го касните на себе си или върху ваши това е бъф. Ако го ползвате в Team Fight, 50% да го намалят от 14 секунди на 7. А при би, значи, като цяло това е нърв, защото той преди правеше код си иска с тези лардове наляво от дясто скача, и сега го задължава да скача върху своите си отборници. Нали? Го накарват, задължават го да скачат, да скача около нали, своите съотборници, което ако в Team Fight е малко по-мобилен, но пък като цяло по лардовете по-малко ще мога да скача. Урязват му малко мобилността на него. Лонгта намалят регенерацията на Леона от 9 на 7. Намалят бонус Armor Magic Resistance от
От 25 на 20 към 30, late game с 5. Малко нърват Леонта. И help picks намалят времето, за което пикса ще следва противниците от 6 на 4 секунди. Махат. Значи миньоните по чаши това се маха. Намалят базовия демидж до. Намалят базовия демидж като цяло в late game с 80, което е доста. Miss Fortune правят някакви генерални промени на Miss Fortune, нека да ги обсъдим. Така. Сега пасивата, с който получаваш Movement Speed Miss Fortune, вече е показан като бъф. Така. Кюто на Miss Fortune бива намалян с около 2 секунди във всичките левели, което е много. Сега ще могат да ползвате по-често Кюто, в същото време намаля даже и мана коста. Значи те се опитват да върнат Miss Fortune в игра от това, което виждам от първите промени. Бъфът демиджа на Кюто, намалят cooldown reduction му, като цяло намалили са мана коста. Базовия демидж е намален заради времето, за което в смисъл намаля демиджа на Q-то, защото намалят маната и намалят времето, за което ще може да харасвате. Същото време увеличават атак демидж ратиото за лейт гейм. За лейт гейм това ще се усеща повече. Намалят рикошета, обаче увеличават атак демидж ратиото. Интересът на Q-то е да го вкарат в лейт гейм. Значи хараса, който ще се прави с повече Q-то в началото, нали, в смисъл правят го колкото по-често, значи стимулират да го ползвате по-често, но пък няма да прави същия демидж както преди, защото го намалят на половина. Което е доста. Нали, от 160 демидж да го намалят на 80, това е половина отрязък. И една десета, нали, което го се опитва да дигне с една десета, това не се усети въобще. Една десета въобще не е бъф. Ако беше дигнато на едно, по-ще го разбера, ама една десета е нищо. Искат просто да спамят Q, обаче то не прави много демидж. Това е идеята, че в late game ще прави много демидж, ще прави около 480 демидж, ако имате 300 атак демидж, ще прави 480 постоянно. Пулса е променен, значи маната му е вече в 3, намален е мана коста в началото, стимулират да го ползвате по-често по-рано. В същото време Ability Power ратиото е дигнато с една десета. Но а не, впрочем, бонус демидж per стак беше 4, 6, 8, 10, 12 плюс 0, Ability Power Ratio. Сега в момента е 0,06 атак демидж. Вече ще се взима не от Ability Power, ще е главно от атак демиджа, който имате. Така, атак спида бъфа е дигнат, в рана игра е намален, но в лейт гейм е дигнат до 60% с 10%, като времето, за което ще седи дебъфа, ще е до 2 секунди максимум. Make it rain, кулдауна е намален във всички ранкове, беше флат 15 секунди, сега е 14, 13, 12, 10, 11. Пак се опитват Riot да вкарат да го стимулирате, да го ползвате, на смисъл да го ползвате по-често и в същото време увеличават стъна. Аз мисля времето, за което ще соло, извинявам се. Сега вече, като ползвате Make It Rain, нали, тези бомби, дето падат, ще могат да разкрият невидими позиции, като това са храсти и така нататък, където нямате визия или Fog of War. Bullet Time ултимата на. Така, Impure Shots. Увеличава стаковите капа на 6, 7 и 8. Значи тук ти увеличават капа на стаковите, които имате от Impure Shots-овете до 7-8. Това е ново. Добавили са ново подразделение към магията. Базовия демидж на ултимата също време заради това е намален. С 15 демидж нали, на всеки шот е намален. До сега ще видим колко е, с по 20 е намален. Обаче в лейт гейм остава същото. Намаля демиджа на ранна игра и го остава същия в лейт гейм.
В същото време рейнджа в ранна игра е намален, като в лейт гейм е по-голям. Махнали са атак демидж рацието. Сега обаче се добавили още едно подразделение. Всеки патрон добавя стак и проква демиджа от импюр шота. Значи в такъв случай ще трябва да се максва импюр шота, за да имате комбинация с ултимата. Иначе няма да работи. В смисъл ултимата ще прави много по-малко демидж, ако не стъквате Q с R. В случая ще се максва Q-то, W-то, после Q-то, после един път E-то, после Max на Max W-то и после Bullet Time-а. Защото иначе това и без това и прави много малък демидж на всички левели, ако го максвате. Няма смисъл да го дигате рикошета. Един път се дига рикошета и почвате Max на Impure Shot-а с един път с, нали, на третия лево дигате тука. После четвърти, пети, шести и така на продължавате, като си оставяте импюр шота да ви е на макс. Сменят начина, по който се дига Мис Форчун. Ренектона. Така. Нърф на ултим... А, не, бъф на ултимат. Боже, бъфът Ренектона. Боже, госп... А това е в... Да не е в Доминион, е. Не, не. Това на нормалната карта ли е? Боже, дига бъфът. Бъфът реняк това. Абе, спили ми се ненес на го на бъфът? Бонус демиджа на реняк това. А, не. В рана игра е намален, но в лейт гейм се дига. Леле, до 800 бонус демидж в лейт гейм. Magic Damage на тика обаче е намален в ранна игра и е дигнат в лейт гейм. Аха, да е по-силен в лейт гейм Ренектона. В ранна игра малко по-слаб, но в лейт гейм ще киква по-малко повече. Това си е бъве за ранна игра. А не, в ранна игра правеше много демидж. И мид гейм. Добре, малко са го балансирали. Опитват се да го балансират с тази промяна. Twisted Fate. Кулдауна на пика карт е намален от 8 на 6 секунди. И времето, за което ще използвате карта е 6 секунди. Нали, да можете да си използвате картата. Опитват се да върнат игра в Twisted Fate малко по-често. В този патч да се играе по-често. Дават някаква възможност да се разиграят картите по-дълго. Намали се времето, за което ще изпиквате карта, но увеличават времето, за което ще пиквате карта. Добре. Балансират малко, за което възможността да играете с картата с стъна, да седи стъна малко повече време. Луконга. Махането на армора е нърфнат на Луконга брутално. От 30% през всички ранкове е нърфнат 10-15 чак до лейт гейм. Това много ще се усети на Луконга. В същото време демиджа на ултимата на циклона е намален от 1,1 на секунда до 4,4 тотал от 1,2 до 4,8. Малко са намали демиджа, обаче демиджа на кито много свален. Начина, по който сваля армора, е много нърфнат. Чак до лейт гейм. А в лейт гейм е 50-50 у Конга. Зикса... атак рейнджа на Зикса е намален с 25 стотни. Защото имаше много силна фаза, много силна лейн фаза има и много голям демидж. И е постоянен полк шампион и гледат да го балансират като му намалят атак рейнджа. Малки бъг фиксове, които няма смисъл даже да ги обсъждам. В същото време синият тринкет се опитват се да бофнат синият тринкет. Времето, за което дава Vision, е 2 секунди и рейнджа на Vision е увеличен до 2500. Опитват се да накарат хората да ползват сините тринкети повече, като дават много голяма дистанция и по 2 секунди вече си зададат активни, ще показват времето. Значи това ще е идеята, да разкрият къде е джангора, да видят дали има бъфове и така нататък. Spirit of the Elder. Демиджа, който намалят. Но нърфът демиджа от
Елдър Уизъра срещу монстъри от 20. От 30 до 20. В същото време новите промени на Ферал Флера са тук. Нека да видим какво става този латерн. Значи, апгрейта на Уигър от Търна става след като убиете 25 големи чудовища. Трансформира се. Атак демиджа е 15. Атак спид 35. Атак спид получава Ферал Флера. Това е за ауто атак шампиони, които са нали, смисъл, които искат да получат атак спид като Као, примерно, е опция. Нали, дали ще... Мисля, че то са били ти пауър примета е малко по-добър. Обаче сега има уникален пасив. Всяка ауто атака прави 100 демидж. Редусирана от 67. Значи този мейм ще може даже да го правите върху шампиони, намален с 67%, което ще е 30 демидж върху шампиони на хит. И хелва 10 хелт на всеки хит. На кило асистове и големи чудовища се увеличава демиджа с 3 и хелва с 1. Обаче доколко стака получава, никъде не можах да го видя. Не видях колко стака може да получите от този бонус след като убийство и асисти. Колко получавате бонус. Доколко стига максимално този бонус, не мога да видя къде е точно. До 100 демидж ли става и хелла само дига или са след всеки кил това стако ли са. 10 хел на хит. Kill assist и Large Monster увеличават демиджа с 3. Дали перманентно за винаги след като прави килове и асистове, не знам. Така. Уникален пасив 30% голд от бонус голд от убийства на чудовище. Това не е флат, който на секунд, това е директен 30% бонус. Това стимулира да разчистваш джунглата повече. Така, слага Ward и разкрива зоната за 180 секунди. Това е много хубаво. В момента този предмет хелва за 10 хелт на хит на кил и асистове. Така, в същото време лордовете, които са, нали, каста на лордовете се увеличава наистина сравнително много. В зависимост от, нали, смисъл от разстоянието, от което ще можете да сложите ларда, се увеличава. И това е като цяло май личбейна. Опа, добавят нов предмет. Айдър Уисп. Някакво духче добавят. Въздушно духче. Те ще го кръстим. Така. Amplifying Tone и 515 Gold създава този нов предмет. Айдър Уисп. Който струва 950 тотално злато. Дава 30 ability power. И дава уникален пасив 5 мобилност. От него ще може да го апдейтнете в Blasting Wand. Плюс 904 злато, плюс Sheen. Плюс 850. Значи, а не променя с Sheen, Айдър Уисп и 850 злато. Като тотална цената е 3000 личбейна. Twin Shadow се променя на Айдър Уисп плюс Fiendish Codex, който е с плюс 770 злато. Като тоталния му кост се увеличава до 2400. Това е за support предмет и с ability power. В смисъл support герой с ability power. Като базовия ability power, който се увеличава, до който получавате като го апдейтнете. Това е на Crystal Scar и Twisted Reline до 80 ability power. Нов cooldown reduction. Добавят, в смисъл 10% cooldown, cooldown reduction. И махат magic resistance. Така, cooldown на Summoner's Rift и Howling Abyss е 120 секунди върху Crystal Scar Twisted Reline 60 секунди. Ново подразделение на предмета е, когато гостовете не успеят да стигнат до таргета, те ще се опитат да се върнат до кастера. До кастера. Всеки гост, който се върне благополучно до кастера, който го е каснал този предмет,
ще намали кулдауна на този предмет с 40 секунди. С 40 секунди. Значи те са два госта. И ако и двата не стигнат нито един противник, ще го навалят, ще останат 40 секунди, докато се зареди на ново този предмет от 120. Идеята е да накарат сапортите да пикват този предмет повече, за да го, нали, го, да го ползват за слоуве по-често. Това Twin Shadows ще се ползва повече за Лулу, ще се ползва повече за, примерно, може на Ни, може да се ползва на, на Жана, много често ще се ползва на Жана заради Movement Speed бонуса, примерно, който намалят. За Ни да слоуни противниците, да може да ги стигне и да ги стънне с ултимата. Нов предмет, забранение идол, Fire Charm, 2 Fire Charm и 390 злато, тотален кост ще е 750 злато, 8 мана регенерация на секунда и нов пасив от 10 cooldown reduction. С този предмет ще бъде нали, състава на Морео Микома, Fiendish Codex плюс Forbidden Needle плюс 630 злато, който коста на Морео Микома ще е същия 2200. В същото време този Forbidden Needle ще влиза в състава на талисмана, нали, за сапортите. Номад медальона плюс Forbidden Needle плюс 585 злато и дигат тоталния кост до 2200 злато и мана регенерацията се дига до 15. В същото време Frost Queen клейма комбайн кост се дига от 315 до 515 и тоталния кост до 2200, но в същото време увеличават Ability Power ратиото до 50. В смисъл, който ще получавате бонус Ability Power ще е до 50 става вместо 40. Face of the Mountain комбайн кост се дига от 185 до 375, тоталния кост от 2000 до 2200, а хелт регенерацията се намаля от 25 до 20. Обаче бонус хелта, който получавате, ще не е 375, а 500, това го бъфват с този предмет, но цената се качва в същото време. Има промени по тома на Ancient-ите, който въхела. Сега вече се прави Hextech Revolver плюс Fiendish Codex плюс 480 злато, но в същото време Will of the Ancients-а ще струва повече злато 2500, ще дава 80 Ability Power вместо предишния 50. И това нещо, този спел вап ще стимулира много магиосници да го купуват по-често, защото демиджа, който получавате вече 80. Аз даже и недалее може да ме накара да си го взема, защото 20% аура на магиите да хела целият им спел вамп, това е много. И е много хубаво даже за мидлейнера да го вземи. Примерно, едно копия го натресеш на 1200 и тахелни за 20% от него, това си е доста добър хел. И примерно, ако използвате екзекюта на котката, ще лахела доста. Това е хубава промяна, дига демиджа, това ми харесва. Цената се дига, но резултата е явен. В смисъл, няма да ви взема просто така слота за 50 ability power, вече ще е малко повече, нали, 80, но махат мана регенерацията, което е всъщност е добре. Нали, смисъл, получава, целият тим получава бъв. Ако има повече от два кастера, ще има промена. Щита Aegis of Legion бива променен. В състава му се изключва Regeneration Beat, Ruby Crystal плюс Negatron Cloak плюс 600 злато. Намаля се общия кост до 1900. Слага се 20 Magic Resistance, махат армора. Това ще, нали, от това ще се прави, нали, Locket of Iron Solari. Ще бъдат добавен, трябва да купите King Glen плюс Aegis of the Legion плюс 50 gold, ще струва 2800. Тоталната цена се дига, получавате бонус хелт повече с 100, слага се магически резистанс, са маха армора от Aegis of the Legion. Warden смела се променя рецептата, вече е Chain Vest плюс 280 gold. И също цената остава на 1000, не бива променена. Glacial Shrouda е Cloth Armor плюс Сафир Кристал плюс 250 голд, намалят са цената до 950, намалят армора до 20 и намалят маната от 300 до 250. В същото време комбайнд коста се увеличава на Iceborg Hunter с 50 злато и се намаля тоталната цена с около 350 злато. Намалят армора с 10, Frozen Heart-а комбайн цената му се дига с 650. Тоталната цена се намаля на 2600 от 2900.
Армора се дига с 5. Редукшън на аурата за атак спид, редукшън на аурата се намаля, се нърфва с 5%. Променят бутушите. Променят бутушите. Бунтен, бутушите. Значи бъфът movement speed на когато ползвате алакуарите на бутушите с от 15 на 20, цената се намаля да използвате капитан бутушите и в movement speed се навлича до 10%. Опитват се да стимулирате да ползвате по-често акварите и капитан. Добавят desertion, значи cooldown, summoner cooldown spell reduction намален до 20%. В същото време има ново подразделение. Когато използвате Ghost Movement Speed, се увеличава до 40% от 28. Дава 30% Movement Speed за една секунда, след като използвате Flash. Значи ще ви прави много по-мобилни този бутуш. Дава Cooldown Reduction на вашите Summoner спелове. Също време ще дава Movement Speed. И дава 30 Movement Speed за 30 секунди след използване на телепорт. Което това ще е за Райз, за Насус, за доста. Луконг е доста намален, пак ще се струва, но демиджа на Кюто много му е намален. И съвсем малко на ултимат. Но няма да прави същия демидж през Кюто, Митко Танев. Фурора, цената на Фурора е намалена до 475 и Хомгард възстана порцията. Значи вече няма да е Instant Restore.